Видно е, че го правите заради тръпката, няма състезание, няма награден фонд. Няма никакъв награден фонд, никакво състезание, нормално, както с Испания. Коридо, искат да гледат шоу, жадно за емоции, жадно. Тук всички са любители на няма наркотици, няма друга, няма нищо, всеки е любител на бензина. Знаете, 50 км е хубаво, доста добро усещане. Там сигурно, че е като секса. Прибират ти не краката, много по-добре от секса. Много по-добре от да. Брат ми е майстор на скоростта на паркинг, сега и племенника ми е доста добър, 5 години на шампион. Аз малко пропуснах сега на глава с мотори, но до 25 години за първи път се качих на мотор. Сега съм до 31. Някакси много е скъпо това нещо, не че все пак не можеше да се намеря спонсори. Show, but the pain still grows.